сънародници, това е послание от мен и от българи извън страната, които участват в събиране на подписи за провеждане на референдум за отлагане на момента, когато България ще приеме еврото. Конкретният повод за това послание е, че до дни се очаква решение на Конституционния съд, с което решение или ще бъде проправен път за провеждане на референдум, или ще бъде потвърдено престъпното решение на Народното събрание да отхвърли референдум. Казвам се Илия Илиев и съм един от хората, които събираха подписи в Торонто. Днес е 4 февруари, в една позамръзнала канадска сутрин и се намираме, може би, на най-българското място в Канада. Пред православния храм Свети Димитър и пред паметника на Васил Левски в Брамптън, Западно Торонто. Въпросът за еврозоната е критичен за България. Едно ненавременно приемане на еврото ще причини катастрофа, пред която целият досегашен преход ще бледнее, който сам е една катастрофа и една трагедия. Но не това е повода за посланието. Принципът за провеждане на референдум е безкрайно по-важен дори от въпроса за еврозоната. Ако правото на българските граждани да вземат решение по всеки въпрос е премахнато, е узурпирано, както решението беше престъпно отхвърлено от Народното събрание, това ще премахне последните остатъци от една вече много компрометирана държавност. В началото на 2023 година българските граждани тук в Торонто се мобилизираха както никога преди. Тук се събраха около 300 подписа и допълнително бяха събрани подписи от Отава, Монтреал, Едмънтън и Ванкувър. 300 ни изглежда като голяма бройка, но за сравнение в Торонто има 4 избирателни секции. Едната от тези секции в църква Свети Димитър. И на последните избори в тази секция гласуваха около 350 човека. Тоест, като процент събраните подписи спрямо броя на политически активни български граждани е подобен на това, което се събрава в страната. Около 20% бяха събрани в цялата страна и в чужбина. Тези 20%, тези над 490 000 валидни подписа и още 100 000 подписа, които са на граждани, които искат да има референдум, но поради неправилно попълване на бланката са счетени за невалидни. Тези 490 000 валидни подписа правят референдума задължителен според Закона за пряко участие и според Конституцията. Народното събрание отхвърли референдума, което е едно престъпление, което е едно узурпиране на правата на българските граждани. По време на подписката
срещнах прекрасни хора. Много хора идваха от над 100 км просто да донесат няколко подписа. Много хора показаха принципност и споделиха в разговор, че те подкрепят незабавно приемане на еврото, но за тях по-важен е принципът на участие на българските граждани и се подписаха за референдум. Имаше и малка, доста креслива група самонарекли се демократи, които бяха твърдо против и не се подписаха за референдум. Иронията и гротеската, която тези антиреферендумни демократи представляват, вероятно е неосъзната за повечето от тях. Така че предлагам на тези тук в Канада, които всекидневно се опитваха да пречат на подписката, и на тези подобните на тях в България и в други страни, да проведат собствена подписка за референдум, с който референдум да отхвърлят всички бъдещи референдуми. В заключение, от мое име и от името на хората, които събраха подписи, не предлагам, а изисквам провеждането на референдум за отлагане на приемането на еврото. Не се обръщам към Народното събрание, не се обръщам към днешното правителство, които са една гнусна подигравка с идеята за демокрация. Обръщам се към Конституционния съд и към президентската институция. Ако референдумът бъде отхвърлен, ако няма реакция от президента, всички, включително и споменатите, и Народното събрание, и всеки, който допринесъл референдума да бъде отхвърлен, аз вече говоря лично от мое име, а не от името на хората, събрали подписи, аз ще настоявам за съд и за най-тежкото предвидено от закона наказание за антидържавна дейност. За всички, които са имали участие в отхвърлянето на референдума. В един прекрасен разказ на Хайтов, горския Метю Ахмед или неговия дух викаше от планината: хора, не кърдисвайте гората, лошо ще ви стигне. Няма да хабя дъх за Народно събрание и за правителство, но ще се обърна към Конституционния съд и към президентската институция. Хора, не заставайте срещу българските граждани.